И аз, скромният сириец Акбар от арабския произход. Това е прекрасната Мириам, дъщеря на Стойчо, музиканта. Кът! Имало едно време. Така започва всяка една приказка. Имало едно време. Не толкова отдавна. Близката 1900 или по-скоро 2014 година. Един страхотен пианист. Той имал дъщеря. Тя била малко мъжите. И трудно си избирала партньорите с любовта. Имало трима бизнесмени, които са борили за сърцето в тази наша прекрасна девойка. За съжаление, нашата история продължава по много трагичен начин. Бай Стойчо почина от инфаркт на пияното и нашата претенциозна млада булка Мириам трябваше да избере между тримата жениха.